какво става. Очакваме падане на правителството, което 40 дни, откакто е назначено, всъщност не ден след ден, час след час допуска само единствено грешки, което според нас вече наистина минава всякакви граници. Правителството трябва да падне задължително. Ако не падне правителството, с извинение 40 дена мирни протести няма да продължат по-дълго. От тук нататък положението ще стане много критично.